Испания, Италия. Матч от група Б на Евро 2024. От 22. По нова Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Хемороидите променят твоето ежедневие. Болка, дискомфорт, паране и кървене. Проктис М ректална мас. При вътрешни и външни хемороиди, проктити, фисури. Проктис М съдържа хиалуронова киселина, основа за по-бързо заздравяване на тъканта. Насладете се на отлично качество, 6 години гаранция, страхотни цени и на изплащане без оскъпяване. Дните на Whirlpool в Техмарт. Хладилници No Frost за дълготрайна свежест на продуктите и без досадно размразяване. Съдомиялна Maxi Space с най-голямата трета кошница. За повече удобство и вкусни ястия, плот и фурна за вграждане с технология Six Sense. А всяка пералня, пералня с сушилня и сушилня е в комплект с уред за гладене с пара. Дни на Whirlpool в Техмарт. Пчелите никога не лъжат. От прашеца, който събират, можем да разберем дали природата е чиста. И защото с качеството на водата за най-близките ни не трябва да се прави компромис, ние изследваме пчелния прашец от кошерите край извора на Девин. А резултатите показват, че Девин е 100% чиста изворна вода. Потвърдено от пчелите. Понякога сме неловки и невнимателни. Приковани сме на легло. Или пък си играем с огъня. За всички наранявания, от безобидните до юнашките, използваме Цикатридина спрей. Модерна формула за лесно нанасене и по-бързо заздравяване на тъканта. Супер помощ за нараняванията на всяко семейство с Цикатридина спрей от Натурфарма. В центъра на нашия свят си ти. А ние от А1 вече 29 години не спираме да се стремим към нови върхове. И като най-голямата телекомуникационна компания в България, създадохме най-бързата мобилна мрежа за теб, за да стигаш все по-далеч. Да мечтаеш без ограничения и да покоряваш нови и нови хоризонти. Всеки ден ти ни вдъхновяваш да ставаме по-добри. Присъедини се към най-бързата мобилна мрежа в България. Само поискай А1. Пак изгоряхме по всевъзможни начини. За големите лоши изгаряния, които не смеем да пипнем, ползваме Цикатридина спрей. Когато пък искаме мигновено освояване без бели следи, прилагаме Цикатридина мас. Често забравяме да се пазим от слънцето, но за супер помощ винаги разчитаме на Цикатридина спрей и мас. От Натурфарма. Представяме новата Parodontax Active Gum Repair. Кръв примиене на зъбите? Това може да е началото на домино ефекта при заболяване на венците. Новата Parodontax Active Gum Repair активно помага за възстановяването на венците само след една седмица. Новата Parodontax Active Gum Repair. Някой знае ли какво е значението на думата rapid? Бързо! Може ли пак да отида до туалетната? Дискомфорт в пикучните пътища. Опитай Цистостоп Рапид. На мен ми помага. Цистостоп Рапид е мощна формула от три доказани съставки. Те достигат до пикучните пътища още на втория час, където оказват своя благоприятен ефект. Да повторим. Рапид. Цистостоп Рапид. Бърза грижа за пикучните пътища. Цветът ти се отмива много бързо. Не и при мен. Новата Color Sensation с масло от дива роза и нова технология за дълготраен цвят. Фиксира цвета, който се запазва до 10 седмици с сензационен блясък. Новата Garnier Color Sensation. Сензационен цвят, който остава за дълго. От Garnier, естествено. Обнови твоята стилна лятна визия. Ела от четвъртък в Lidl и вземи тениска за нея за 7,99. Къси панталони за нея за 9,99. И пола за 9,99. Сканирай и спестявай над 100 лева всеки месец с Lidl Plus. Не те понасям. Не, я не ги понасям. Може ли да се махнат от тука? Просто не ги понасям. Депутатите правят втори опит да избират председател на Народното събрание. Ще продължат ли разговорите за съставяне на редовен кабинет? Светият синод избира трима митрополити за нов патриарх. Кои са претендентите за глава на Българската православна църква? Предаваме на живо. Деня на астрономическото лято. Предупреждение за екстремно топло време. Обедните новини на Нова в 12. Това шоу някои печелят. Браво! Браво! Други не.
Нямаме опа. А ето он от вие сте ли оставаш и опа? Оп, опа. Трети се карат. Кой остави тази книга? Кой остави тази книга тук, бе? И всички се забавляват. Сега да видя твоите колко са. 1,5. Кой е 1,5? Дизел. Дизелче. Скрита самоличност. Всяка делнична вечер от 20 часа. По-нова.